Здравейте хора! Вие сте отново с нас в канала ни Watch Gamer V. И в следващото видео ще пробваме неща с Нутела. Неща ние сме приготвили морков, краставица, кюфтета, кисели краставици, картофи, банани и шоколад. Това е. И ще въртим на късмета. Първо заля дръпичията. Ти трябва всичко да изиграем с течен шоколад. Да. Я дръпи чиливата сега. Тъй, първо чили въртиш за себе си или първо аз? За мен? И какви са нещата? Нещата са всичко това, което ти изброи и нищо. Добре. Чакай, стой. Върти, стой. Цъкам, нали? Да. Цъкли пак. Дай пак. Да, ще върча за тебе просто. Така. На колесото му се пада да яде шоколад. Айде, с течен шоколад, бате. Окей. Той е отворен. Ще Чакай взема сега да по-малко. видим на мене. Сега на мене да видим. Има още, мисля, че шоколадата. Банан ми се падна. Ето, взимай. Не го изяждай целия да остане за следващите. Да. Добре, аз взимам само едно парче от това.